Днес малко бързо видео. Имам проблем с едно от захранванията на тези светещи кутии и ще се опитам да го разглобя, да го оправя, вместо да вземам друго, защото не можа да изкара и половин година. Ето го и отвътре. И да, това е проблема. Просто страшна китайска тъпа евтиния. Това даже не заслужава нови части. Ще видя нещо. Ще видя какво ще му измисля. И това недоразумение отвън. Така сега като го гледам, този кондензатор май въобще не е бил сглабен както трябва. Явно е разчитал на мокротата на хартията и просто като се е изпарила от електролита, хвърлила водата. Смени го и то. Това е точно филтъра на изхода на захранването, така че да, това ще обясни нещата. Ще огледам и другите, най-вероятно ще сменим този, защото той пък е на входа. И тест. И това е готово. Като гледам, страхотна термопаста са сложили, цялата останала на охладителя. Перфектно. Свързан за проба. Работи перфектно. Ще го оставя така без капака, да се охлажда. Так му няма да има проблеми скоро. И всичко се е по местата.